Здраво, здраво. Садата е моментално 2 вечер. Ама ето някой тук още работи. И бързински апнува смокички, повече шикарче, леден чай. И ама убаво ке беше да беем от тази природата и да ни беше все повече природно и да консумираме природни работи. Ама друг път сите сме повече с тази бърза храна и сме далеко от тази природа, ще я гледаме на сликата. Баш поради това. Значи, сега как да доловам нещо, ще те не ги продавам. Аз сега как да давам само на благодарност до мой приятел, ще с любов го работя това. Нещо от Siberian Wellness, значи от руската природа. Шу е една от най-мъкните места в свето за природни извори на изхрана, на билки, на чаеви. И не можем да видеото го правим сам, от благодарност до него. Ще знам от това го работя с любов. Значи аз с моите работа е, значи, повече от 18 сата дневно, а сега е вечер 2 сата, може да се завършат образките, телефонски апарати да се поправят, уреди и значи само се налага само по себе това. И с смоки не бива. Значи, някой път ни трябва, всички сме на бърза храна повечко и ни трябва някакви по-природни работи, ще може, значи, на место да пием Red Bull сега касното, на место да ги не знам никой си друг кофеини и не знам че. И това е вид, ще ми ги подари сега, не съм ги пробвал, въобще ама му верувам ти. Бара на него му верувам, има много продавача, на него му верувам е на природна база. И како нещо, како тя сега да го разгледаме, това баш неговата страна е, значи природно здравие, .com, тая негова страна, може да се разгледате, тук има много работи. Значи е природноздравие.com. Значи природноздравие.com и евия, значи, страната. Сега да пробваме да го найдем, значи, дека е производил. Мислим, че е по-добър имунитет. И тук имате, значи, все повече и повече магнезиум, цинк. Ево производил корен РГ. И значи, прилив на енергия и поддръжка при физическа активност, дълги пътувания и непречена работа. Природен имунбустер, основан на клетъчен концентрат от сок отдела, биоефективен от пренолика с сибирските адаптогени, ендемикс и растителният комплекс КОРЕ-РНГ. Генодопълва резервната на енергия и дава мокен кумулативен ефект. Искам сега с тия латинските имена не ми са ясни, значи аз основно това ще му верувам на някой, значи все пак може да верувам на някой. И шо ми е главното, ще сакам да го долувам, значи главното е, например, моите, например, аз шо се занимавам, чисто да долувам и са някои, значи, това съм аз тук сега на правки, на ситни, значи, повече садата на микроскоп, на ситни делови, на концентрация трябва, значи, се троши енергия, трябва концентрация, фокусиране и смиране. И с смоки баш не се изведува това. Здравата храна е най-битна, ама все пак на место да пием Red Bull, пием кофеини, вече на садата. Ясно.
благодарен, той значи за това го направих видеото. Ако знае ви понай с поклон, аз ще взема го това проба да взема го това да ти дава енергия. И видеото е за това, да му само да му се благодаря. И кой мисля дека се пронайде, значи нека се посети слободно страната и ако мисля дека се пронайде, значи нека си купи нещо. Отива сега ќе пробвам това да го отворам. Да го отворам. И значи от 2 сато почнува да не се дреме, очи ни се затварят и така значи мора нещо да се чайче или било шо, значи ако обереме, повод да обереме нещо на природна база. Тие, значи корен ръга, исти како мисликата. Искрено, на мен ми мириса, значи самото това, не знам, значи аз сега на помирисуње от цело време мириса на калај тука, на лемење, на жици, на пластика. Искрено ме подсти на кога бех помалече кога да имаме за суви лаки, значи на борова шума, на значи мирису. Доставам до некој дрво и се усеким на смолата или нещо, на това подсти. Така, ще видим на вкус. На вкус како и сюда пнах некоја смола нещо, некоја гранка нещо. И мислимо ти, не знам, освежува. Как иде? Добре ми беше. Значи, сепак, ако нещо се одлучаме и ни треба, значи по-ово е нещо да обереме природно и нещо што не е со толку химија. Се надевам оти со видеото долових што ми беше целта да кажам, оти постојат уште некои што сакат да не ја доловат природни работи и не се толку скапи. Значи не толку скапи, аз нема да кажувам цени страна, имат цени на страната, чаеви, билки, значи. Така да јас мислам оти на тај човек може да ме верувате, јас ќе му верувам и да си одберете нешто што е по ваш вкус и жал и цел. Јас мора да продолжам да работам, имам уште некој телефонче, да го завршам. Ето се надевам од тој ќе ми даде енергија, што мислам оти да. Убав ден, убав вечер. Чао, чао.